красива и амбицирана да стигне до Холивуд, танцуващата кралица на Стар Мачин, Маринела. Маринела, помага ли ти в живота това, че си красива? Красива, отвътре, както каза Стоян, това е състояние, може би, на духа и някакво излъчване, което при всички положения би трябвало да помага. Има ли завист около теб? Не знам дали има, аз не я усещам. Не искам да я усещам. Абстрахирам се от тези неща, положителна съм и гледам да си слагам розовите очила. Аз съм с розови очила. Колко се влияеш от мнението на другите? За съжаление, се влияя все още от мнението на другите. Търся одобрение, което ми пречи. И сега се боря и работя върху това. Чувстваш ли се освободена? Да. От какво? Откакто живея сама, се чувствам много по-освободена. От очакванията на другите за мен. От това какво те искат, какво те си представят. Какво е хубаво, какво е стойностно. Как се виждаш след 10 години? Виждам се пътуваща, виждам се много щастлива с различни хора, места. Виждам се да работя по различни проекти. Не виждам нищо спокойно и нищо равно. Не виждам битовизъм, по-скоро цветни картини. А да имаш съпруг и дете, според теб, равно и спокойно ли е? Зависи от съпруга и от детето. Много се надявам да намеря човека, който да споделя с мен моя свят. Той трябва да е авантюрист, да е много широко скроен, да обича промените в живота. Защото аз съм такава. И ако ние двамата успеем да го направим това заедно, да го споделяме, това ще е най-страхотната връзка. И най-дългата, може би.